Ето за вас имам две напитки. Имате първото, какво виждате, различен цвят. Нали? Как ще разбереме за какво става въпрос, нали, като вкус и всички неща? Първо затваряте уса и отпивате, да видим, ще имате ли, ще направите само ли разлика. Само момент, аз ще ви ставам и вода, първо измивате хубаво. Тъй като вече пиете кофе, имате пак сте, да, все пак сте на масата с напитки. Ай така, о. Си. Моля. Нямаме сорбе, извинявайте. Така. Да, няма започвате да. Няма да питаме от кого започваме. И отпивате. Така. Отпиваш. Имаме време, спокойно. Да, концентрирай се. Добре. Какво усещаш? Това е нещо сладко. Окей. Ром. Добре. Това знаеш ли кога идва? Когато си отпушиш носа, тогава ти влиза аромата в устата. И айди, тогава ти можеш да... Ще кажеш? Но ако продължим да сме се запуша до... Добре, на другото ще навърстя, до нас. Да видиш, че не можеш да разбереш какво пиеш, тъй като... Държиш и коментираш. А да коментирам с запушеност? Ако можеш. не мога. Добре. Какво ще кажеш? Ти описвал ли? Не, тя ме насочи към ром в момента, факт. Но... Да, програмирането го има, така е. Тук това... откривате ли жото, го това? Това е нещо, да, ванилия, това е нещо, да, което спокойно бих продължил да го пия до края на вечерта. Със сигурност това ти го казвам на 100%. Добре, много е приятно. Айде, сега има второ. Но какво е, не мога да кажа. Супер. Замълчи да пробвам и аз и след това ще кажеш. Става ли? Да, може. Заповядай. Нали, за да не... Реално, докато не си отпушиш носа, ти не можеш да усетиш абсолютно никакъв аромат, който влиза в устата. Аз ще ви кажа какво усетих преди да си отпуша носа и какво усетих след като си отпуших. Може, супер. Това е мартини. Докато не си отпуших носа, беше ракия, водка, нещо е такова по-силно спиртно като усещане, след това някакъв джин. Като си отпуших носа, някакъв джин. Факт, казах мартини, ама джин е. Ама го разбра в непцето? Познат ми беше като усещане. Или към драй мартини, или към... Тя каза джин. Факт е, че джин нямаше се сет. Но факт е, когато каза джин, го усетих тук в коса. Значи 80% всичко тръгва от тук. От носа. Да? Факт. Кортекс, т.е. ароматите са молекули. И ти казват, ти във времето си пиел мартини, си ял, не знам си какво, нели, тата. И казва, окей, аз усещам тук аромат на кайсия, усещам аромат на джин, на мартини, да. Това е. Това ви е един микс, това е микс от лежал ром и бренди от кайсия, примерно. Да, нарочно ми го сложи вътре, защото е микс на две неща различни. Да. Точно, той е типичен такова London Dry Gin. Да, да видите две различни напитки, които нищо не имат общо една с друга. Да? И точно, много правилно казва. Нали, отпускам носа и тогава разбирам. Това се случва същото, когато се разболеем. Нали? Много често казвам, нямам вкус, но това е, защото нямам нос преди всичко. Тъй като запушили се носа, просто всички останали сетива, които са свързани с вкуса, е свързани с обоняние. Точно така се почувствах и аз, докато отпивах, мислех, че бях склонна дори да помисля, че е ракия, защото да. не е ракия. Докато бях с запушен нос, беше просто нещо много силно спирно. Твърдо не беше ракия. Да. И техниката, маркетинга, който се ползва по магазини и всички неща, се казваше ароматик или нещо такова маркетинг, как го правим ние? Да кажем, в бара. Как правиме да ви програмираме и да се върнете пак при нас? А? Нали? Много интересно. Много е елементарно. Не, много е елементарно. Много е елементарно. Просто купреш. Взимаш една кора, може да е портокал, лимон,
лайм, грейпфрут, няма да че. Също да знаете, мента. И какво правиш? Взимаш на чаша, пръскаш, ползваш само етеричните масла, мажеш хубаво. И какво правиш на набара? Нали, пиеш и първото нещо, което усещаш протокала. И това помни мозък. И ходиш някъде, усещаш протокал, ух, там пие много хубаво усещаш. Да, да, така се случва. Точно, всъщност, това е нещо, за вкусова карта, защото ако кажа, примерно, принцеса, веднага се сещаме за детството или лекички, баба ми прави лекички. Т.е. всички тия вкусови аромати ние ги ползваме по този начин. Те съставят една вкусова карта. Затова, примерно, много често в напитките усещаме вкусове, които те не са вътре. Примерно казваме, о, има ванилия. То няма ванилия там. Но молекулите, които има, в, примерно, в самата напитка, ни напомнят на ванилия. Mm. И ние казваме, да, има ванилия, примерно. Здравейте, това е After Hours, удобното място за неудобните теми. Днес стартираме по различен начин. Днес ви казваме на здраве и ще си говорим за професията на бармана, за тайните на бармана. На здраве! На здраве. Добре дошли! Добре заварили! Добре заварили! С такива напитки със сигурност. Mm-hmm. Това са Дарко и Петра, създателите на Бар Петел. Едно изключително място, много романтично, пълно с много история и с много знания. Дарко е човека, който ми щупи главата с истории и приказки, които са свързани с различни коктейли, различни алкохоли. И се замислих, че работата на бармана не е само да прави коктейли. Той е и психолог, и медиатор, човек, който може да ти бъде приятел, човек, който може да те разчете от пръв поглед. Хора, кога решихте да се захванете с тази работа? Това е история, която винаги, ако нещо хубаво се случва, има любов. С него се познаваме от по-дълго време, но 2015-та някакси любовта дойде неочаквано и за двама ни. И тъй като той е от Скопие, пък аз съм от Варна, решихме, че за да се съберем, трябва да направим общ бизнес. До тогава аз бях в корпоративния свят 18 години, обаче така заради всичко това, което ни се случи, му се доверих за това, че може да направим едно такова място в напълно непозната среда, защото двамата се събрахме без да имаме приятели тук, които или пък някакъв тип подкрепа или роднини. И решихме, че ще направим едно по-различно място, един по-различен бар. И тъй като той вече имаше такъв опит в Скопие. И така 2017 година, след множество перипетии, включително ходене в Япония на световното първенство, на 2 февруари се появи, на Петльов ден, се появи Петел, в годината на Петела, между другото. Някакси това си беше някакво изнамение и за нас, без да сме го знаели, без да сме го така планирали. И в общи линии, да, имаше много голям скептицизъм в началото от колеги, които ни казаха, виж, правите таен бар, ще влизат през тайна врата, ще има ключове, няма да имате табела. Това място в общи линии е обречено, някакси така го чувстваха хората, но ето вече 5 години почти ще стане сега. Този бар съществува. Да ти кажем често, знаеш как се усещам, кога говориш? Как? А? Всичките приказки, примерно за големите сега глобални известни бизнеси, не знам, Амазон и всички неща, като започнали в гараж и тия неща, нали става много нереално, направихме това, ходехме там, нали, никой не познаваше. Но наистина беше така. И то беше първото място, което го... на всичките ти обяви дойдохме, огледахме всички неща и казахме, окей, то е нашето място и тук ще направим нещо наистина хубаво. Е, така къщата, всъщност, когато дойдохме, тук нямаше нищо, даже кабели нямаше по стените, всичко беше абсолютно, буквално само на стени и пот. Обаче се влюбихме, защото не можеш да имаш този градеж, който е строен 21-ва година, с тези нали, пластове на тухли, на камъни и някакси атмосферата, има мястото ти говори за мен. Свързваш се с него още в момента, в който влезеш и в някакъв момент това се случва малко или много енергийно, чувстваш да, че това е правилното място. Е, така се свързахме с вас. Не се познавахме. Нали? Си казахме, да? И си усещаш енергията и ставаш приятел.
Така и с мястото. То е истината, наистина. Наистина, няма нужда да се познаваш с никой 100 години, не за да си споделиш нещо. Ето, имаше супер енергия, в първ момент ти го каза. Нали? Ти ме разпитваш, а това, нали? Стана. Аз наистина бях като едно изключително любопитно хлапе, когато Дарко започна да ми разказва, той ми разказа една история и аз исках и още, и още, и още, защото буквално ме потапяше все по-надълбоко и по-надълбоко в професията на бармана и си дадох сметка, че това е наука, въобще не е въпрос на наливаме тук три вида алкохол и си режем главите. Точно. Това е нещо, което, да, ние тук нямаме традиции, но това не означава, че няма исторически традиции да се пият миксирани напитки. Ако погледнем реално в Америка, още 1806 година е публикувано първото определение за коктейл, който е вода, битер, захар и алкохол. Тоест в този момент, ако погледнем наистина назад във времето, ние много обичаме да казваме, че за да разберем бъдещето, трябва да се погледнем назад към миналото, за да може да намерим наистина фундамента на професията. И много се радваме, че в последните 5 или 10 години, освен че се развива софийската сцена, чисто от гледна точка на предлагането на коктейли, развиват се наши колеги, които все повече навлизат по-надълбоко като познание, но в някакъв момент наистина трябва да разбереш защо е създадена тая напитка, защото всичко това, което консумираме днес, реално назад във времето може би тръгва от 30-40 рецепти, които в последствие са претърпяли своите промени. Има исторически, процеси, които в случая са се, са се случили, за да може ние днеска да пием, примерно вие да пиете този уиски сауър тук при нас. Тоест, наистина е много важно да се обръщаме, да обръщаме внимателно, да влизаме в детайлите, защо нещата се случват по този начин. В този смисъл вие така преценявате, предполагам, и хората. Когато дойде един човек на бара и не знае какво да пие, на каква основа преценявате какво да му предложите? Ми, по принцип, много обичаме да кажем хора, с които са наистина големи скептици, които имат голема... Мен. Да, мен. Не искам да кажем. Да. Значи, аз да не искам да кажем към тебе. Да? Аз пия само уиски. Край. Да, ние ме обичаме такива много. Аз правам само това, да. Ако ще е коктейл, той трябва да няма газирано, да няма захар и да има уиски. Което прави, според мен, вашата работа много трудна и затова да спестим тези осложнения, казваме на уиски. Ми не си ползваме и наши техники, нали? искам да кажа нещо. Петър каза, нали, една формула за коктейл. Ние сме измислили коктейлите. Ние пиеме цел... се връщаме назад. Сме измислили ние и американците може би учали от нас. А? Е, това може би много интересно. Може би това може би да го инструментуваме във време. Да, защото ако говорим за нелегален алкохол, той се нарича муншайн. Да. Ракията е балканския муншайн, защото всеки вари ракия. Не, не казвам, нали, как дядовците ни си сравняваха ракиите. И всяки... Така е. Но наистина грената ракия е вид коктейл. Има топли напитки, които вече са в историята и са утвърдени като класики. Същото е и греената ракия, но ние никога не сме я поглеждали през призмата на дефиницията на коктейл. Но тя е точно същото. Сега вече е въпрос на това дали ние ще почнем да изследваме исторически къде за първи път, в кой исторически извор някой някъде в някой манастир е написал рецептата за греена ракия. Естествено, че в манастир. Ами няма къде да е. Монахините, като нали, там отием. Ами жените нали, винаги имат усещания по... Да, нали, но... нали, ще говорим вкус и тези неща жените по-разбират от нас. Между другото, като каза вкус, нещото, което Дарко ми каза в предишната ми среща... Аз ще се включа след крайна интервюта. Защото Диви е подготвил някъде около 45 хиляди въпроса. Продължай, продължай! Чакай сега, ще пиеш. А не, аз си пия. Няма проблем. Ти ми каза, че вкусовите рецептори, 80% от тях са от носа, от обонянието. И ми каза, че няма как да направя разлика между уиски и джин, ако съм със запушен нос. Да, така е. Да, ако искаш да покажем... Покажем, да. Наистина, много интересно. Той е сега, последно, в преди няколко години, публично почна да се изследват вкусови аромати. Не знам дали сте чували за... Това се ползва като една маркетинг техника при моловите
с парфюмите, помните? Mm-hmm. Или ходиш в някой хубав магазин, си купаш някакви хубави дрехи, има една миризма, която е много специфична. А това е същото и в магазин, хранителните магазини, да ти сложат пекарната на входа. Примерно, да. Точно така, да. Много е важно, когато говорим за консумация на каквото и да е, на храни или на напитки, ние сме мултисенситивни. Тоест, първите неща, които всъщност възприемаме, са с очите. Следващото нещо, което идва, е обонянието, текстурата, това, което е на непцето, и накрая вече влиза вкуса. Тоест всичко това, което ние възприемаме, даже ще ви дам един пример, то се казва Розе Уайн Парадокс. Един професор, който ръководи интермодалната лаборатория на Кембридж, даже има такава книга написана, която се казва Gastrophysics, т.е. гастрономия и психофизика. И какво е Розе Уайн Парадокс? Отивате, примерно, ще ви дам пример с рицината в Гърция. Отивате на едно малко плащче, на една малка таверничка, едно мило семейство от възрастни хора, ви сервират разни неща, вие сте се заровили краката в пясъка и ви сервират рицина. И в този момент вие си мислите, че това е наистина прекрасно дело. Да. Това е защото всичките ви сетива работят, вие сте отпуснати и нещата се случват, има магия. Сега взимате тая рицина, прибирате се в София, валежно, неприятно, отваряте и казвате, леле, това е оцет, как съм могла да си го купя. Да. Всъщност, ето по този начин... Това е историята на майка ми, между другото, тя по същия начин. Рицина, като пие тук в София и казва, аз как мога да го пия това? Ма в Гърция ми е то... Гръцкото е по-вкусно. Аз вих, майко, това е същото от същото място. Абсолютно същата история, да. Същото важи и за това, когато казах да седнеш и да прочетеш човека. Това също има много голямо значение, когато говорим за това дали ще ти хареса нещо, което ядеш или пиеш. Ако ти си в този муд, който връзката е тук, едва му говорим и вече съм толкова стресиран, и седнеш, може би каквото и да ти бъде сервирано в този момент, ако няма този момент, в който да е switch on, switch off, много е вероятно да не харесаш какво едеш и какво пиеш. От същия професор ще дам още един пример. За едно много така приятно ресторанче близко в Женева, близост до централата на Несле. Там обикновено ходили такива господа, които са в изключителен стрес. Всичко е наред, много добър готвач, много добро меню, всичко, както се казва, е на мястото си. Обаче оплаквания от гостите постоянно, че не им харесва храната. И какво се случва? Успяват да стигнат до този професор и той им разшифрова цялото нещо, че всъщност не е в тях проблема. Проблема е в начина, по който ние подхождаме към момента с храненето. Дали сме на телефона, дали в този момент главата ни е на друго място. И те какво правят? Извиня, може би някой път за краката, за рекламата. Също това може да. Okay. Да. И те го наричат го Mental Palate Cleanser, т.е. това действа като пречистване на умственото непце. Също е като да ви дадат, примерно, в ресторанта да си прочистите устата с някакво сорбе, преди да продължите нататъка. Или да пиете вода, преди да продължите нататъка. Само, че това действа на вече на подсъзнателно ниво. Те им слагат едни такива... Знаете ли една играчка, де прави като я обърнеш? Да. Да. Ето такова нещо слагат на всяка маса, преди да почне обслужването. Едно му, което в този момент, ето този, нали, много важен елемент на превключване, за да може наистина да се насладиш на храната, на напитките и така нататък. Сега ще ви покажа една техника, която е йогистка техника за дишане. По принцип, всички заедно. Да, по принцип носа, отново казваме, носа е основната система за затопляне, защото ние не можем да дишаме студен въздух. И едната ноздра винаги работи по-добре от другата ноздра. Факт. Когато правите тестинг, обикновено тестинга винаги започва с това, нали, да усетим ароматите. След което отпиваме, нали, има и други техники за аериране на алкохола или на виното, когато е в устата, за да може да се доразвие, тъй като въздуха отваря ароматите. Затова то е следното. Ето така, поставяме двата пръста на челото. И сега с палеца запушваме и вдишваме. Добре, сега отпушваме, с безименния запушваме другата. Нещо не работи. Нали? И какво се оказва?
че моята лява ноздра работи в момента много добре, а моята дясна ноздра почти не работи. Опитайте го! Затова, когато примерно се налага да, да правите тестинг, ако направите това упражнение, ще знаете коя от двете ноздри работи по-добре. Просто поднесете чашата към нея. За да може наистина, защото ако искам да го направите и да видите какво усещате така и какво усещате така. Можеш ли да различно е? Да пробвате? Да. Окей. Okay. Ето. Е така. Айде ми, заповядай. Да, може и така, да. Лявата. Нали? Mm-hmm. Просто е, наистина едната ноздра лявата работи по-слабо от другата ноздра. Лявата. Реално. И го разбираме. При мен лявата работи по-добре. Аз съм левичар. И при мен лявата работи да по-добре. И при мен е лявата. И аз съм левичар. Другата ми работа. Да. Колко често се появяват хора, които не са като нея, които казват, аз само уиски и нищо друго не искам. И защото не обичам газирано, не обичам сладко, не обичам това, не обичам това. Колко хора, в смисъл, колко често идват хора, които казват, доверявам се напълно, изненадай ме, искам да ме прекараш на път на сетивата. Искам да пробвам това, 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 по твое усмотрение. Стават се по-рядко. Нали? Не, да. Това е много тъжно, между. Да. Не, стават се по-рядко. Ой, този респект. Не, тези като мен, ние сме... Които са много твърди. А, стават се по-рядко. Колко хубаво! Ами, ако виждаме една чаша с някакъв хубав микс, а не е само нещо, значи имаме и тук много голем напредък. Да, така е. Аз имам Ти печелиш прогресивно, така с стъпки. Винаги така се получава. Една кукичка, втора кукичка, трета и няма връщане назад. Аз имам такъв случай с един гост в бара, който ми каза, искам водка и фанта портокал. Ние фанта портокал. Извинявам се, ако правя така. Но ние нямаме фанта портокал. Продаваме в този бар. Нито кафе, много лимитирана селекция на бира. Тоест аз не мога да изпълня това, което той иска. Но това също е много голям психологически подход, да не му кажеш не. Значи, когато един човек ти каже не, започва една вътрешна съпротива, това е нещо, което физиологично може да бъде обяснено. Затова не можеш да го направиш по този начин. Трябва да има нещо, което да го завъртиш в положителната посока на това. И аз му казвам, аз ще взема вашите предпочитания върху водка и цитруси. Нека да ви направим нещо, което ще има свежи цитруси в него, на основата на водка. Занесахме му този коктейл, след което изпиха, може би, около половината меню в опити и всеки един коктейл е той като да му отваряш нова врата. Отваряш... Този свят е необятен. Да пиеш хубаво, да ядеш хубава храна и да пиеш хубави напитки, които са балансирани. Той наистина става едно емоционално скачване, защото ние сме, по принцип сме хедонисти, като се замислиш. Mm-hmm. Тоест, водейки се от това да познаваш психологията на хората и някак си да ги поведеш по този път, аз затова казах, че станат все по-малко хората. Тези, които стават повече, са други. Направи ми нещо. Или просто... bartender's choice, да. Или избор на бармен. Mm-hmm. Да. Видите, избора на бармен е много голямо доверие. Трябва да имаш направено много неща за човека, за да дойде по този начин. Но е много хубаво, първо, ете, като една идея, дай, че ще го ползват мъжете, сега нали, в този модерни отцвет и жените, ама като процент, за да остават един хубаво отношение към дамите, нали, идват на бара, седят, той знае с какво пия. Няма тук... Чуда се, мисля се, гледам горе-доле и оставате на хубав, такова една хубава, на първа среща оставате на много хубава енергия, нали, пред дамата и тая сега е в една ситуация, нали, ама аз само пиям хикс и тази, добре, може и на мене също, нали, да ме започва да се случва една магия помежду двамата. Интересно, видите, днеска много е модерно, света е много, как да кажа, много реклама, има много неща и нормално хората гледат нещо. Имахме една ситуация преди няколко дена, идва един гостин, Мартини Стър No Shake.
И колегата му казва, стър, но обратно му вика, не шейк, стър. Ама вика, аз искам като Джеймс Бонд да пием. Е, даде. Даде, ама ролята на Джеймс Бонд каква е? Той, не каква е. Ми той трябва да пази кралицата, бе. Той е агент, той трябва да пие разводени напитки и да е добър, нали, физически, да следи какво става. Но ти нямаш кралицата, къде ти е дизел сам? Ще пиеш. Ще пиеш стар коктейли. Между другото, като каза за бъркането на коктейлите, нещо друго, което той ми разказа в предишния ни разговор, беше колко е важно да разбъркаш един коктейл и то определен брой пъти да го разбъркаш. И ми каза нещо за един пръст. Да, има. Не е той пръст, който всички го познава, не ли? А не може да не е има. Един друг, да. Другия, който е с маникюра на Диди за друг подкаст. Да. Нашата, наистина, нашата работа е като музиката. Наистина, никой път не излиза от мода. Хората винаги искат да чуят хубава музика, нали? Ако е акустика и всички неща. Така и с напитките. Не, наистина, още преди 200-300 години хората пиели напитки микс. То е истина. Има книги, има всички неща, но няма да говорим за история на напитки. И ние също взимаме супер идеи и енергия от старите книги, от нашите колеги, които са по-възрастни, от нас, които наистина минали много неща. И един от колегите в една ситуация в Америка, Гари Реган, така се казва, почина сега преди няколко години, голема легенда в нашия свят, в алкохол свята. Или прави негрони и се бърка там, къде е барато лъжица, няма. Ето, къде, кой няма, е пръст. Нали? И става толкова, това видео, всички неща станаха толкова популярни и една така голяма компания, буквално. Ви довичи неговия пръст, с който може да направиш. Да, сега ще завъркам с него. По принцип ги ползвам и за лоши гости, нали? Ти, Мирен. Това е като нашата магическа пръчка. Изчезни. Значи ти в този ъгъл, ако обичате. Здравей, Диана. Здравей, Димитър. Какво се случва в тези късни часове на нашето ежедневие? Забравихме да ви кажем кои са хората, благодарение на които изобщо ни виждате, и за това се наложи да ви прекъснем иначе интересния епизод. White Shadows Pictures са хората, които повярваха абсолютно безотказно на нашите идеи, на нашата лудост. И за мое огромно щастие се забавляват на нашите щурки. Mm-hmm. Долу в описанието може да намерите линк към всичко, което творят те. Не веднъж съм казвала, че ги препоръчвам с две ръце. Най-малкото това са хората, които съм избрала да снимат и сватбата ми, така че определено са хора, на които аз бих се доверила. Mm-hmm. И на всичкото отгоре се включат с най-безобразно точните коментари. И работим за бъдещите епизоди да има обратна камера към тях, защото... Обещавам, че ще се случи. Ще донеса собствените си камери, ще ги обърна към тях, ще дам от себе си, за да си купя SD карти, с които да напълня тези камери. Искам да виждате тези хора и техните коментари. За това просто наистина горещо ви ги препоръчваме, защото са безобразно добри професионалисти и хора с изключително готино чувство за хумор. Все пак са се хванали с нас, нали, само по себе си. Е логично, но мисля, че сега е момента да ви върнем обратно към регулярната програма, която сте си избрали да гледате, че останете с нас и дайте едно харесване за White Shadows. Много са готини. Какво правите, когато дойде някой изключително сърдит човек, недоволен от света, живота, може би току-що преживял раздяла и идва крив на бара и нищо не му харесва? Тогава му харесва. Да, какво и да вкара в себе си, отпуска и се усеща добре. Има наистина. Ако имаше преди това само в големите градове, като Нью-Йорк, Токио, хора сами, които седят на бара. Ние правилно в Токио сме се очудили, влизаме в един бар и на бара всички така седят. Спят. Да. Събуждат и пак. Нели, сега тук не спят хората, но има хора, които идват сами. Да, има ситуации, нали, се случи това, помниш ми тази мацка една, бехме тук с нея, супер, беше много готно, не ми се обажда или нещо се случва. Тогава остава наистина на теб. Тогава е в една ситуация, като можеш да му направиш каквото си искаш. Идеята е, нали, да си каже, да се усеща до... Он наистина, добре като човек.
Винаги барменът бил най-добър приятел на неосъмените гости. Не го, да кажем, хората, които идват сами. Нямаме, може би, ние традиция да ходим, да идем сам, да кажеш, окей, ще отидем ни с 2-3 бара, ще се заговорям с него и с него. Mm-hmm. Али мога да ви дам пример, във Франция има един много легендарен колега, наш вече възрастен. Той получи награда най-добър бармен в света. Неговата специалност не беше да прави коктейли. Той прави супер коктейли, но до те беше най-важното. Той прави, мачва хората. Сега хора наречени на барка и господина много обича да гледа футбол и другия господин. Искате ли си говорите за футбол? Или няма значение, или има една мацка сама, другата е... Или, такива неща. И се опитва през някакви теми, нали, общи теми, да свързва хората. Има в такава ситуация вчера вечер на бара. Визаха два момчета. Резервация имате ли? Не, не искаме да огледаме какви жени има. Не, вчера, той е нов. Нали, окей, заповядайте, ако нещо наистина се харесате. Или обратното, или вас да харесват, нали, все пак не може да бидеш едностранен. Да, така се случва, наистина. Интересно е. Тая работа е наистина като... Как да кажа? Не е професия, аз много път съм казал. Не е професия, ще бъдем на работа. Ходиш, всекоя вечер различна, различни хора. Некой иска, не знам си, нещо друго, некой пита каква е музиката, некой пита, а тук кога е най-интересно във вечерта? И когато изпиеш 3-4 напитки, не? То ще става най-интересно. Да, то няма значение. Да, то е лично до тебе. Очакването ти за бара може би е да излезе някой да свири, да има диджей, Ние такива неща нямаме в нашия бар. При нас винаги музиката е много тиха, тя е само фон. Идеята е да можеш да говориш, да социализираш. Хората, които са зад бара, наистина функцията им е такава. Тя е да успеят да направят тази синергия помежду всички. Затова ние при нас няма клиенти. Клиентите са гости. В магазините. Ние винаги това нещо, едно от първите неща, които учим в академията, нашите млади колеги, е, че един човек седне ли срещу тебе на бара, той е твой гост. И идеята е да направиш максимума за него, дори да го разчетеш, че не му е добре, че му е добре, дали тези неща са важни. А пък по повод това, как можеш да го развеселиш, може би едно много сухо. Не, ти имаш една много... аз ти имаме една история, много интересна ситуация. Преди 2-3 години, преди COVID ситуацията в Берлин. И ходим да видим един специален бар. Малък, казва се Room Trade. Да, мал бар за 15 гости само. Да. Толкова, няма. Работи от 79-та година. Не знам дали сте имали възможности да отидете в един такъв малък бар. Само съм чувал за него, аз живях в Берлин година и половина. Само съм чувал за него, това беше един сериал. От влизането до излизането. Да. Това беше една атмосфера. Аз мислям, може да пишеш книга какво се случваше във всеко една трета секунда вътре. Може, ако помни Петра, ама помни много добре, да разкаже една ситуация с едни възрастни дами и 3-4 господи. Господа такива беше много яка. Много яка не ситуация. Не само това. Първото нещо, което ти добре, прави впечатление е един така възрастен господин, достолепен, облечен в бяло, с очилата ето тук. Професор. Така, който всъщност в момента е собственик на бара, а той е бил главен барман на този бар, след което собственика му го оставя на него. Почива и му го оставя човека на него с идеята, че той ще продължи неговата традиция на бара и ще го запази като бар. Първото нещо, този господин, който така не си знае рецептите. Момент. Работи от първ ден в бара, не знам нищо. Момент съм така да се обърна, отгледаме една книга и почваме да гледаме рецепти. Почваме да бъркаме някакви неща на бара, след което влизат гости. Здравейте, отиваме, пием шампанско, коктейла стои все още направен. Влизат, добре, така, докъде бях стигнал? Пак книгата. Да, продължаваме да бъркаме. И следващия момент чашата ти се сервира, взима се това нещо и почва да налива. То обаче прилива, вика пи, ние пим, той продължава да налива, пи. Просто в някакъв момент беше хаос. И след малко влиза една жена. Много интересно. Влиза една жена.
там отзад има млад помощник. Вика, излизай, вика, утре си на училище. Къде е брат ти? Брат ти да влиза да помага. И влиза брат му. Само взима лечето, облича, брат му излиза, му дава лечето, влиза вътре и да. продължава. А аз чакам напитката. Той продължава да чака същия той коктейл, който аз си чакам напитката. Продължава да... да. А какво имаше? Дюбоне ли какво? Дюбоне коктейл, да, нали? Супер! Да, момент, момент, пак гледам. И само прави така. И влиза там у некои. Взима ужаса, взима опита. И продължава да бърка някакъв друг коктейл, разбираш? Ама беше шоу. Една, наистина. Може би, няколко часа вехме. Просто искахме да си тръгнеме. Не искахме да си тръгнеме. Сълзи сме се смяли в този момент. Да, седи до нас една двойка и седи така и само питаме. Извинете, вие какво поръчавте? Към дубоне коктейл. Сега ще го направим. Влизам вътре. Да, вика, аз съм също вика, бачкам тука, нали, днеска ми е почивка и тия неща. Вика, влизам да го направим коктейла. Аз ви гледам, чакате един час. Викам, какво да правим се? Съм, нали, ситуацията беше такава. Да, в този момент. Беше много, наистина, един театър, спонтан театър. Нищо нямаше вътре изкуствено. Нищо, буквално, нищо. Ходят, влизат гости, пие шампанско, остава чашата, бармена я взима чашата, иде прави на здраве, с друг там пият. Ама така беше. Наистина, хаос. Но забавно, никой път няма да го забравиме. И винаги, когато има в Берлин, просто отиваме там. Ето остава, да, ето, може би в този момент бехме от другата страна на бара. И този момент ни остана в главата. Сигурен съм, нали, и тук идват гости, които се случвали. Сега не сме пиели от чашата на гости. Да, и тия неща. Сигурно сме правили грешки. Нормално, да. Но ете, може би такви някои интересни ситуации ще ги помнат за винаги. Ще им останат в главата и ще ги разказват на други хора и ще ми е забавно. Така, бара не е само да прави микс напитки. Аз ще ви споделим сега една история, която ни разказа Питър Дорели. Питър Дорели дълго време беше главен барман на The American Bar в хотел Савой в Лондон. Той е икона в нашата индустрия. Савой е много високо ниво хотел. Не знам дали знаете. Много високо ниво хотел. Не можеш да влезеш без 2-3 милиона, нали, чисто. Чакай. Но става въпрос, че American Bar беше бар на годината няколко години подред. Но това е ерата, за която говорим, е преди това, Питър Дорели. Питър Дорели го спираме на Атина Бар Шоу. Той е изключително земен, изключително контактен, лъчезарен човек. И го питаме, разкажи ни една история от бара. Докато ти си там. И той вика, ще ви разкажа една история с Николас Кейдж. И ние казваме, добре, разкажи ни. И той принципно влиза при мен и в този момент иска да му направи някакъв топъл коктейл. И той решава да му направи Blue Blazer. Blue Blazer е коктейл, който се пали. Да, грена ракия, запалена грена ракия. И когато я преливаш по този начин, съответно, цялата течност е запалена и се получава един син пламък, който върви между двата... Шоу! Да, шоу! Той вика, искам да ме научиш да правя този коктейл. Той е така. И аз. Да. Не. Слушай се, дали ти искаш. И започна ли, че сега... Ще запали нещо някъде. Не. Приготвят, нали, нещата, съответно Николас си взима така, палят това, започват да налива, но той е висок. Почват так и точно под датчика на пожарната аларма, вдигнали са целия хотел. Пожарна, управители всичките. Директор, да. Той директор всичките, и какво станаха пожарна хотел? Събрани, да. И вика, той обаче искаше да се научи и вика, ходихме в ресторанта в един ъгъл, където сме далеч от пожара, да продължава да се учи да прави Blue Blazer. Така че всички тези истории са част, как да кажа, ние си ги събираме. Хубаво е, когато можеш да ги споделиш, защото то е едно преживяване, което... И на бара, значи на бара, и да дойде президента, той ти е гост, ти имаш по-големи права от него. Твоите права са по-големи. И той те чува тебе. Той те чува тебе. Гледа как, нали, какво работиш, какво правиш.
Тук, може би, едно от редките професии, не знам дали има някой, може би при хирурзите, нали, там нямаш избор, нали? Да, ама тука си наистина на едно също ниво, независимо кой е като гост. Дали сте вие двамата, дали е президента, дали е някой друг човек. И то може би да прави професията такава уникална и за това казваме, не е работа, не е да ходи, сега ще ходи на работа. Не! Не, и вие имате огромен опит. Вие работите радио, правите всеки ден, правите някои неща. И при вас вие не ходите на работа като на работа. Да, добре, сега трябва да направим това. Ние имаме тук случай с Майкъл Фасбендер. А, да, тук бе. Добре, чакайте, спирам ви за малко. Да. Мили хора, аз официално събувам токчетата. А ти за рекламата ли, който бе? За рекламата. Значи рекламата, Patreon, абонирайте се, тя ще разкаже историята. Да, да, ако се абонирате, ще разберете историята за най-тъпата свалка. Между другото, в следващия епизод, тъй като мисля, че е удачно този епизод да го разделим на две части. Точно това ще я да кажа. Ето, че тъмо мислите, ето. Във втора част искаше да каже нещо за това нещо. В следващия ни епизод продължаваме да си говорим за бара, историята на барманите, професията на бармана. Ще влезем и ние от другата страна, за да пробваме нашите умения за правене на коктейли. Те ще ги оценят, след което ще ни научат как да ги направим правилно. Тайните рецепти отново ще намерите в нашия Patreon. Та в този ред на мисли. Ще е зад бара, ще се от тази страна ще си пие спокойно. Там ще сложа токчетата, но за токчетата пак Patreon. Иначе subscribe, лайк, коментари, всичко, което искате да ни споделите, добре дошли сте да го направите. Продължаваме във втора част на този епизод, така че следете ни канала.